Къде е тоалетната хартия в този кенеф? Изсрах се аз и не знам как да си избърша задникът по срам. Няма ли кой да почисти и да зареди с тоалетна хартия? Амо сега се налага да си трия задника с чорапите си. Кажете ми, хора, какво да направя и от тази гнусотия аз да се избавя? Кой ще ми купи